Здравейте, луди и нетърпеливи фенове на Радио Бинар. Ние за пореден път сме в Борисовата градина и снимаме нашата поредна анкета. Слънцето грее в очите ми, защото ноември е невероятно топъл месец. Но освен че е топъл месец, на 5 ноември се отбелязва и Международния ден на мъжа. Това е една важна дата. Как хората приемат този празник? По някакъв начин отбелязват ли го или не? Ще разберем сега. 5 ноември е ден на мъжа. Как ви отбелязвате този ден? Важен ли е той за вас? Здравейте! Много е интересно да ви видя, изглежда много интересно определено екипът ви. А вие като два млади мъже, как бихте го отбелязали така подобаващо? На побира? Само една? Не трябва. Млада влюбена двойка, няма как да не попитаме. И всеки мъж трябва да се уважава, нали? Това е мъжки празник, трябва да се празнува. Вие как го празнувате? Еми, аз не го празнувам. Еми, разбираш се, все пак съм мъж. Извинете, понеже носите стълба и куфар, а днес е Международния ден на мъжа, просто няма как да не ви попитам. В момент само да се просто малко. Да, ето. Значи виждам един човек, който пренася тежка стълба. Пред вас какви са качествата на истинския мъж? О, истински мъж, ами искам да ви кажа, че аз през живота си не съм срещнала такъв в личен план, а сигурно ги има. Така, аз изчервих малко, съжалявам за което. Еми, разбираш се, все пак съм мъж. По-важно е да можеш да изкарва пари и да... Да, обзет така. Някакси мъжа, какво като е мъж, и жената може. И всеки мъж трябва да бъде здрав и да може да носи на тежък труд. Благодаря ви много. А сега бихте ли избягали просто две дължини да ви снимаме? Чували с цимент, влачите ли от време на време? Как не? Как се налага? Какво има във вашия куфър? А, не, това е конфиденциална информация. Има ли тежки неща? Аз ще се опитам да го... Не мога да го отлепя. Какво означава за вас истински мъж? Аз предлагам тук колегата да отговори на този въпрос. Възкончето! Аз ли трябва съм истинския? Възкончето! Еми, трябва да е джентлмен, това е първо. Да уважава девойката, или която да е. Всяка жена трябва да се уважава. Да е, нали, да е красив, симпатичен. Ако е грозен, не. Зависимо, да се намажеме солю следващия път. За това е интересен живота, защото има мъже, които се занимават с наука, с изкуство. А ние сме от радиото. Само, че вече с камери така. Иновации въвеждаме. Истината е, че за мен всеки един ден е денят на мъжа. Трябва ли да носи на тежък физически труд, защото днес по съвпадение и ден на металурга? Не, не. Това за тежкия физически труд, според мен не. В днешно време е доста семейства. Жената е, коя е човека в семейство, която изкарва повече пари. А трябва да посрещаме ни гости и да принтираме един сценарий. Какво? Възкончето! По принцип човек трябва да спортува за здраве, най-малкото. Мога ли да споделя честно с вас, че ежедневното ходене на една жена до работата, когато, например, тя е учителска работа, защото аз го върши това, и ежедневно е свързано с носене на багаж, учебници, тук други неща. Разбира се, според мен. Още от средновековието, древните цивилизации. Лека работа ви желая. Ви на вас. Беше ми приятно. Мерси, всичко. Всичко. И не, шега. Не, не. Наистина е Международен ден на мъжа. Всичко.